сериозната тема за размисъл бе свързана с бъдещето на Антон Зингаревич. Положителни нюанси в това отношение в последните няколко дни. Началото на днешния двубой без почти никакви изненади в лагера на домакините. Ханс Кристиан Бернат застава на вратата. Четворката в отбрана. Николай Минков, Йонас Там, Антуан Конте и Константинос Балоянис. Пред тях ще действат Мартин Бачев и Мартин Ачков. Пред тях ще действат Дилян Георгиев и Давид Суарес. По двата фланга Спас Георгиев в дясно и Данил Кондраков. Първи съдийски сигнал на двубоя. Ботев Пловдив започва срещата в ролята на болен. И днес няма как да се появи в игра. Първи момент, в който гостите от Враца погледнаха малко по-смело. Ще имаме много по-голяма яснота относно това какъв Ботев може да гледаме от тук нататък. Удар на Николай Минков междувременно, който е спасен без никакви проблеми. Се коренят най-сериозните проблеми и грижи пред Христоянев от тук на сетне. Сега отнета топка от домакините. Вини Триболе вече около наказателното поле. Удар на Триболе. И тук... Мартин Ачков или Даниел Генов. Генов с изненадващо изпълнение. Много неточно обаче от капитана на гостите. Все пак изненадващо хрумване. Националният отбор на България остана обаче неизползвана резерва от Илян Илиев. Балояни с далечен удар. Топката лети над вратата на Бариус. Веднага топка подадена в пространство за Вини Триболе. Той продължава своя дрибъл и отлично оставя за Корошецу. Окаки след това фит на Окаки и удар. Достигната топка от Кристиан Лачуко. Отново Даниел Лозев срещу него. Този път великолепен фит от Лачуко. Шанса Ботев Пловдив и в крайна пазва в предни позиции. Йонас Там бърка и Данил Кондраков отнема топката. Шанса Ботев Враца. Продължава да владее Кондраков. Корнер за гостите. Можеше и Триболе продължава към Окаки. Но Лачуко този път се е включил в дясно. Двойно подаване между него и Окаки. Удар на Окаки, намеса от Бариус. Ще бъде интересно дали Ботев Пловдив ще потърси негов заместник. Балоянис. Центриране на Балоянис. И Велин Попов достига до топката. Шанс за Ботев Пловдив и тук вече резултат е открит. Ако не бъде маркирана засада на Ивелин Попов, то капитана на домакините ще се превърне в асистент към Кристиан Лачуко, който в 33-та минута дава аванс на домакините. Като възможно постижение за Ботев Враца. Балоянис. Подаване от Балоянис, което е отлично и 2-0 за Ботев Пловдив. Центриране като по учебник. Може да звучи леко клиширано, но е самата истина в случая. Превъзходно отиграване от Константинос Балоянис. Уверено първо по време, силно такова за играчите на Душан Киркес. А след минута добавено време Мариан Гребенчарски слага край на първата част. Данил Кондраков, както и Мартин Бачев и Мартин Ачков отстъпиха своите места на терена, се намират в близост до Ботев Враца. Сега още една добра възможност пред домакин. Мартин Смоленски зад топката. Подаване от Смоленски, което изглежда опасно и Ботев Враца се връща в двубоя. Давид Суарес в 58-та минута при първата създадена опасност пред вратата на доста въпросителни. Ботев Враца ще доиграе двубоя не с 11, а с 10 души, тъй като Мартин Дичев получава червен картон в 70-та минута, за да се появи вместо него
Алекса Мараш да не се връща в защита, някъде в близост до центъра да ангажира вниманието на двама съперникови футболисти. Удар на Балоянис и страхотна намеса на Федерико Бариос. Отново да играе футбол и то да го прави на добро ниво. Сега Мараш, няма нарушение. Алекса Мараш и 3-1 за Ботев Пловдив. В добавеното време можем да кажем с огромна доза сигурност, че канарчетата печелят поредни 3 точки. Въпреки много сериозните претенции на футболисти в зелено за това, че Алекса Мараш е извършил нарушение при едно от двете единоборства. Струва ми се и Христоянев е много недоволен. Загуба като гост за Ботев Враца от началото на кампанията. Последен съдийски сигнал на двубоя Ботев Пловдив.